Здравейте, вие сте със Светът и ние, аз съм Поли Златарева. В предаването днес, Балканите и вирусът, икономика на пандемията, ще говорим с гръцки икономист Плутархус Маридакис. Румъния е пред избори. Какво предстои? Очаквайте анализ на журналиста Владимир Митев. Франция скърби почина бившият президент на страната Валерий Жискар Дестен, аристократичният реформатор. Какво още има в дневния ред на света, вижте в следващия материал на Фани Аронова. Дали спорът за риболова ще спъне търговската сделка между Великобритания и Европейския съюз? Френският премиер Жан Кастекс, придружен от министри, посети Булон-сюр-Мер и разговаря с представители на риболовната индустрия. Те държат да имат осигурени права за риболов в британски води и Брюксел поддържа тази позиция. Лондон предлага риболовните квоти да се предоговарят всяка година. Срокът за постигане на споразумение за свободна търговия изтича на 31 декември. Франция почита паметта на Валери Жискар Дестен, който почина на 94 години вследствие на заразяване с коронавируса. Избран през 1974 като най-младият президент на Петата Френска република, той ще бъде запомнен като реформатор, повел страната по европейски път. Сред социалните реформи са узаконяването на абортите и развода по взаимно съгласие и понижаването на възрастта за гласуване от 21 на 18 години. Жискар Дестен лансира важни икономически проекти като високоскоростната железница. Заедно с бившия западногермански канцлер Хелмут Шмидт полага основите на единната европейска валута. Иран заплаши да блокира инспекциите на ООН на ядрените си обекти и да повиши значително степента на обогатяване на уран. Парламентът прие законопроект в този смисъл седмица след убийството на виден ядрен учен, за което Техиран обвинява Израел. Европейските държави, страни по ядрената сделка от 2015, имат 2 месеца, за да издействат вдигане на санкциите, наложени след оттеглянето на Съединените щати. Решението ще създаде затруднения на новоизбрания американски президент Джо Байден, който обеща да върне Вашингтон сделката, ако Техиран изпълнява условията по нея. Големият бариерен риф вече е в списъка на критично застрашените природни обекти. Състоянието на уникалната екосистема се влошава прогресивно и през последните 30 години тя е загубила 50% от коралите си. През последните години се засилва така нареченото избелване, при което коралите изхвърлят живеещите в тях водорасли и умират. Причина за това е глобалното затопляне. Стана ясно, че Гърция удължава със седмица рестриктивните мерки и практическото затваряне на държавата, което беше наложено през ноември. Според властите там има стабилизиране и дори намаляване на новите заразени, но по-бавно от очакваното. За мерките, вируса и икономиката ще говорим сега с икономиста Плутархус Маридакис, който от години живее в България. Здравейте! Здравейте! Сега, ние на Балканите по принцип всичко знаем, всичко можем, света можем да оправим, но успяхме ли да си вземем поука от първата вълна? Бих казал, че не сме успели да се имаме, защото очевидно в Балканите закъсняхме доста с вземането на мерки. Без да съм лекар, всеки знае, че очакваше втора вълна, че дойде. Това сезонните вируси от октомври месец. Аз не видях някаква подготовка нито в България, нито в Гърция, нито от другите държави от Балканския полуостров. Така че мерките, които взимаме сега, са реално последствие на неподготвена стратегия от нашата страна. Понеже познавате ситуацията добре и в България, и в Гърция, не само като живеещ тук, но и като човек, който познава бизнес средата, като говорим за мерки, може ли да направим някакво, макар и бегло сравнение все пак, къде според вас са по-добре обмислените мерки? Ние винаги се сравняваме и гледаме. Така, различен подход, ако сравниме България и Гърция, ние сме имали коренно различен подход. Първата вълна сме почнали заедно, мерките, доста крайни мерки от двете страни. Гърция продължи и през лятото доста сериозни мерки на локално ниво. България отпусна. Преди един месец в Гърция влязохме в тотален локдаун,
с SMS-и. Да, затворени, всички знаят, затворени. Помежду си нищо общините, не, нищо може не работи. Да се пътува. Даже и фризьорски салони не работят. Дори и това. Дори и това. Като в България се прие някаква по-либерална стратегия, която според мен е закъсня, защото когато взима с едни либерални мерки, трябва да ги вземе с началото. Ако закъснеш, трябва да вземеш по-строги мерки, за да може да контролира заразата. Да, господин Маридакис, но тук сега някой може да ви апострофира, да ви опонира и да каже, а вие като лятото така ограничихте движението, освен че си провалихте летния туризъм, какво друго постигнете? Вълната ви заля отново. Така. Това, което е една от стратегически мерки на нашето правителство, е да спасат лятото. Имайте предвид, че туризъм представлява 21% от брутен вътрешен продукт на Гърция, което е един от най-големите в целия Европейски съюз, което означава, че ако ние пропуснеме лятото, пропуснеме факт, че сме сигурна държава, за да може да привлечеме туристите да дойдат, катастрофа ще е два пъти по-сериозна. Това, което направи и нашия премиер, предполагам, че ви е ясно, май месец откри туристическия сезон в остров Санторини, на прекрасна идилия пред чуждестранни журналисти и спомена, че искаме да сме най-безопасната дестинация за лятото. Ние успяхме лятото да държиме нивата на заразата на много ниско ниво. Туризмът. Туризмът имаше спад. Очаквахме, че има спад специално за райони, където се посещават много често и от балканските, от съседите. Спадът беше, може би, над 70-80%. Много сериозен спад. Гърция успя да овладее ситуацията, около 50% спад на туризъм, което не е малко, но не е много. Като много държави други, големи държави са избрали дестинация Гърция като безопасна туристическа държава. Сега, пак казвам, за всички нас пандемията е било нещо ново, така че ние имаме да взимаме уроци много. Да, и се учим в движение, се учим в крачка. В движение, да. Сега, преди месеци обаче, в началото на лятото, ви чух да казвате, че ако сте българин, ще отидете на Гръцкото море. Сега ще призовете ли обаче обратното? Гърците да дойдат на снежните планини в България. Ако ме бяха питали тогава вашите колеги за зимата, с тях да каза да, България зима. Ето, питам ви сега. Абсолютно сега призовавам не само гърците. България има една много красива дестинация и много така добре подготвена дестинация за зимен туризъм. Единственият проблем да видим как се овладееме ситуацията, защото всичко зависи от доставката на ваксините, от доверието на хората, от мерките и дали системата се издържи. Значи много близо е България да изпусне зимния сезон. Ако нещата не се овладеят сега, до февруари месец не виждам как се стане. Сега вие казвате доверието на хората. Дисциплинирани ли са гърците? Защото наистина те каквито и мерки да се въведат ограничителни, ако не се спазват, са безмислени. Пък ние в България ги оспорваме, спорим. Така. Как сте, как това е Гърция? Световен феномен, предполагам. Не е само балкански феномен. Да. Ние го имаме малко. Ние сме по-така бунтовни като характери. Бих казал, че в Гърция се спазват мерките. Се спазват малко, моите наблюдения, малко повече, отколкото в България. Защо? Защото са по-строги. Може би за това. Защото няма сравнение на мерките. Ние имаме тотален локдаун, така че няма къде да ходят хората, няма магазини, няма, сами извините, витушка пълни с магазини, които да работят даже и до днеска. Не съществува това в Гърция, така че бих казал, че несравними мерки и изглежда, че ние сме по-дисциплинирани. Тоест, дори и недоволни гърците все пак няма как... Недоволни винаги ще бъдем. Принудени са да спазват мерките. Като заговорихме обаче за мерки, да поговорим малко и гледна точка на бизнес. Затова къде според вас наистина средата в момента е по-щадяща за бизнеса? Къде държавата е предприела по-адекватни мерки? Мерките в Гърция не са лоши за бизнеса. Бих казал, че при нас цялата обстановка, по принцип данъчна обстановка, е по-тежка за бизнес. Да не забравяме, че не беше отдавна времето, когато бяхте на ръба на финансовата пропаст. Така е, така е. Затова бих казал, че България държи някаква така
някакво доверие към бизнеса. Ако ме питате по принцип за бизнеса, бих казал, че не очаквам някакви промени и някакви турбуленции, защото навсякъде е едно и също. Сега в момента всяка държава взима адекватни мерки за пазара. Не мога да сравна Гърция и България сега в момента, защото нашите мерки изглеждат по-сериозни, с повече пари, 3,3 милиарда евро подпомагане на бизнеса, което изглеждат вау, но от другата страна данъчната система и абсолютно всички други неща, които ние налага да плащаме, са доста по-високи. Така че, бих казал, че България е на добър път. Тези мерки, които се взимат, са на добър път и да не забравяме нещо много важно. Ако няма с пари, няма какво да дадеш. Така че всичко се сравнява на базата, възможността на държавата да подпомага бизнеса. Да очакваме ли отдръпване, отлив на гръцки бизнесмени и инвеститори сега, притиснати от кризата? Не бих казал това да се очаква. Нямам такива наблюдения. Не съм забелязал подобно нещо, така че не бих казал, че се очаква гръцкия бизнес да се оттегли. Не очаквате да повлияе коронакризата по никакъв начин на тези отношения. Успяваме ли тук на Балканите по някакъв начин да използваме потенциала си, дори в тази ситуация? Като подкрепа едни на други, дали за бизнеса, дали в икономически план, дали в здравен дори, ако щете? Аз може би се звуча малко по-категоричен. Отговора ми ще бъде много ясен. Не, не успяваме. Съжаление, в Балканите нито на добри времена, нито на трудни времена успяваме да се обединиме. Бих казал, че това се наблюдаваше и по време на нашите строги мерки, по време на лятото, като един огромен отлив от българи идват и си почиват в Гърция. И това, което не можах да разбера, защо не са били много по-уважавани и подпомогани това да се случи. От една страна, хората трябваше да платят доста солена сума, за да могат да влезат в Гърция. И не видях някаква реакция от нашето правителство. Видях много спорадични реакции за англичани, туристи, израелци и от други по-така наречени платежоспособни държави. Обаче не видях от България. И това леко ме разочарова. Затова казвам, аз го казвам за минус от моята страна, от нашата страна, че не успяваме. Не виждам как подпомагаме един на друг, аз лично. Да, особено в ситуация, в която има анализатори, които казват, че в този момент твърде малко се усеща и помощта и на Европа. Италия беше първата, която усети тази липса при първата вълна. Абсолютно. Пък може би не е редно да чакаме се на някой друг, а да огледаме съседа до себе си. Абсолютно, да, това е много важно. Ние бихме могли да правим много неща, да координираме много неща, медицинско, туристически, финансово, много неща, но... Добре, много ви благодаря за този разговор. Плутархос Маридакис, икономист, който от години живее в България. Продължаваме след мъничко с другите теми. Оставаме на Балканите. В неделя в Румъния ще се проведат парламентарни избори. Какво ще решат румънците и какво ни засяга нас, българите, ще разберем след секунди в анализа на журналиста Владимир Митев, редактор в сайта Барикада. От години той в дълбочина следи политически и обществен живот в Румъния. Здравейте, господин Митев. Избори по време на корона криза. Как вирусът повлия на румънската политика и на обществените нагласи? Защото, макар и неизбежни, ограничителните мерки не са по вкуса на никого. Здравейте, хората. През ноември дневните случаи на заразяване в Румъния надхвърлиха 9000 в много от НИКО. И това доведе до затварянето на пазарите и прехвърлянето на обучението в училищата онлайн. Мярката с пазарите специално, вероятно, е провокирала известно недоволство, защото последните проучвания на общественото мнение точно преди в тази седмица, която е сега, показват, че има няколко процентен отлив от управляващата партия, която обаче остава на първо място в предпочитанията на хората. Според различни оценки, между 28 и 33% би трябвало да получи тя. Тя е в конкуренция с социал-демократическата партия, която управляваше до 2019 година. Няколко процента е разликата между тях.
има една трета партия, която е по-значима. Това е Съюза Спасете Румъния, който е в алианс с партията на Дъчан Чолуш Плюс. Това е партия на младите професионалисти, наподобява до някъде Да, България у нас. И тази партия има около 20%. Така че вероятно едно бъдещо мнозинство в румънския парламент и правителство ще бъде сформирано от десните сили, но трябва да се види дали няма да е нужен и трети малък партньор, тъй като има няколко малки партии, които също вероятно ще влязат в парламента. Господин Митев, само да напомним на нашите зрители, че Социал-демократическата партия спечели парламентарните избори през 2016 година, но пострада тежко от коалиционното правителство, което беше съставено. Пострада тежко от обвинения в корупция. Имаше масови улични протести, които ние помним заради спорни съдебни реформи. Сега, след тези избори в неделя, ще успее ли Румъния да затвори тази страница на политическа нестабилност? Това е едно от интересните неща, които трябва да се проследят, тъй като независимо, че социал-демократите паднаха от власт, изгубиха правителството през 2019 година и дойде една партия, която е член на Европейската народна партия, това е национално-либералната партия на Лудовик Орбан. Независимо от това, в парламента социал-демократите съхраниха влияние и имаше през целия период до сега различни противоречия, и правителствената политика беше спъвана, а правителството изглежда в този период специално залага по-скоро на бизнеса, на инвестиции, които ще дойдат чрез европейски средства. И дори президента Йоханис, който от същата партия като Орбан, заяви, че досегашния модел на развитие чрез нарастване на, т.е. досегашния стария модел на социал-демократите чрез нарастване на потреблението по високи доходи, трябва да бъде изоставен и да се залага на бизнеса и на инвестициите. А те ще дойдат чрез еврофондовете. Само, че имаше известен, как да кажа, смут в отношенията между Брюксел и Букурещ. Леко разклатено доверие. Това ще се промени ли след тези избори? Това беше по времето на социал-демократите. Очевидно е, че национално-либералната партия има подкрепата на Брюксел. Средствата, които са заделени за Румъния по линия на известната у нас програма за възстановяване и развитие с над 30 милиарда евро. Така че доверие в момента мисля, че има и няма някакви съмнения в уилността, да кажем, на Румъния. Да, на финала сме на нашия разговор, затова ви моля за много бърз отговор. Как в България да четем знаците, с какво изборът ни каса и може да повлияе на отношенията? Според мен е важен проблем между България и Румъния, че инфраструктурната свързаност между страните е слаба. България развива връзки с Сърбия, с Гърция, с Турция, с Румъния много бавно напредват, ако въобще има развитие. Ако си спомняте, през пролета на 2019 година бе обявено, че ще има трети мост при Свищов, но всъщност няма движение в тази посока и това бе обявено от предишното правителство на социал-демократите. Вероятно, ако сега има ясно мнозинство в парламент на бъдещото правителство и в България също след изборите на пролет има ясно мнозинство, тогава може би ще очакваме някакво развитие. Благодаря ви много, господин Митев, за този коментар, който направихте за нашите зрители. Пандемията от коронавируса преобърна живота на хората по света и не всички промени обаче са стресиращи. Докато бизнесът страда от затварянето на икономиката, някои области процъфтяват. Ето ви пример от Испания. Карантината е накарала мнозина да избягат от тесните апартаменти и да потърсят къщи с повече място, по-качествен въздух и възможност за екологичен живот. В живота често важи принципът «всяко зло за добро». В случая за онези, които могат да си го позволят. Мъчителната карантина в Испания по време на пандемията подтикна мнозина да сменят жилищата си, казва собственик на строителна компания. Клиентите казват, виж, имам възможност да работя от дома и искам много светло работно пространство. Готови са дори да жертват площ, правят по-малки къщи, но приоритет е да бъдат здравословни и ефикасни. Това променя из основи пазара на недвижимите имоти. Хората не търсят само пространство, а къщи от екологични материали. 90% от клиентите искат модерна вентилационна система, която пречиства ефикасно въздуха, както и други удобства. Хората искат да имат и малка градина, за да могат да седнат на стол или да легнат на тревата. Така се откъсваш от сградата. В един апартамент, дори да излезеш на балкона, оставаш в нея. За да избегнат риска от зараза, мнозина напускат жилищните сгради, в които съседите им са твърде близо.
Продаваме повече къщи от миналата година. По време на карантината през март и април спряхме работа, но юли беше месецът с най-много продажби в историята на компанията ни. В това несигурно време нараства търсенето на домове с енергийна автономия. Сега прекарваме повече време от дома. Ако работим в градината, произвеждаме енергия с фотоволтечни панели и събираме дъждовна вода, ще бъдем почти независими. Това е важна промяна в живота ни. В бранша очакват тези тенденции да се развият до година. Така се разделяме. Довиждане!